Коста народе, аз съм Стоян Ебе и добре дошли в това видео, в което играем някаква много странна игричка, която не ще не да излезне, която не ще да излезне, вече излезна на вашите екрани. Играта се казва Hyper Sensitive Bob, свръхчувствителен Bob. Доколко знам, в историята на тази игра се разказва за някакъв Боб, който е свръхчувствителен, смисъл страда от всякакви болести. Много е... имунната му система е много слаба, така да го кажем. И в неговото приключение ще се впуснем в неговата битка за също тези болести. И реално нямам никаква представа какво представлява играта. Само съм я гледал на снимки. Нека да видим сега. Пламе тук. Разни нещица. Нямам представа. Знам, че след време ще трябва да се бием срещу някакви работи, но... Бил, чакай. Спупи. Левел 10. Донклок и левел 5. Нямам представа тези работи, които са отгоре. Не знам, виждате ли мишката? Да, виждате мишката. Така. А, реално трябва ли ми мишка? Не ми ли трябва? А, ние трябва да дойдем тук. Взех някаква аптечка. Така. Сега най-вероятно трябва да имам в ракетата. Ей. Я да оправим контролите. Не. Атак. Атаката да с... искам мишка. Искам мишка. Аре бе, мишка искам бе. Вай. Добре, явно играем без мишка. Та, атаката ни е с това. Ползвах току-що нещо. Ясно, що са стрелките това. Какво трябва да влезна в ракетката? О. Добре. Тук имаме разни неща, които можем да се изберем. Нямам представа какво си. Имам 100 такива най-вероятно. А не, чакай. Наистина не знам. Взех, даже им прочетах какво ми дава. Абе, играта не е много зле. Очаква да бъда разочарован. Оу! Имам някакви две сърца. А това как мога да го взема? Фак. Няма да бягаш никъде. По това трябва да го застрелям явно. Добре. Оу! Ау! Така. Та игра ще е яка, ако се играе с джойстик. Stun me for is stop this. Окей. Май го скипнах. Continue. Оу! Фак! Добре.
Ясно. Ай сега ще прочетем кое какво ни дава. Видях, че имаме спи там. Я, тук сега. О, ма то всеки път е различно. Спон. 5% спид. Те ще взема ето това. Ах, нямам за него. Фак. Взема това тогава. Аз съм доста по-бързичък. По-спокойно, а? Фак, фак. Чувствам се саднат. Ао, като рестартирам левела ми взима нещо си там. Нямам представа какво е това, което ми взима. Мислих, че играта ще бъде лесна. Добре. А, те са горе. 139 такива мишица имаме. А тези муниции, които, с които стреляме реално. Откъде ги взимам? Добре. Май са ми неограничени. Така. Качвам се сега в ракетката и какво? Какво се случва? Critical hit change 5%. О, тук имаме долу прогрес 4%. О, това много яко. Едва. Това са някакви летящи островчета. Ела тук бе. Лели. Фак, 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 фак! Добре, тук имаме нещо. Бегаме. Най-хубавото, че не идват право към мене. Така. Тук едното го съсипах, направо му разказах играта. Най-гадното, че като стрелям, целия екран се клати, смисъл. Тъпичко е някакво такова. Това тук какво е? Press, use, pick up. Как се го взех? Ясно. Добре. Сега. Roll time. Минус 35%. Плюс едно. Това дори е безплатно. Гифт. То да. Това. Чакай, всяко ниво може би е 4% от прогреса. Сега ще видим. Реално. Ако стане 12. Фак! Фак бе! Защо не се местиш? Рестарт левел.
Иначе играта някаква така приятна, приятни цветове. Има и кефи много. Че. Така. Добре, че тия гъбички не са мъртви. Оу. Шет! Така. Фак. Добре. Шет бе. Крий се веднага. Така. Няма ли още изненадки, на които да взимаме? Нямам. Играта е забавна на някаква степен. Мен ме кефи. Антибиотик. О, тук са някакви Epic Golf Late Damage Double. Е това. Прогрес 16. О! Постижение отключено. Аз не знам дали го виждате. Не, не го виждате. Постиженията. Ей. Демидж, който бие, е брутален. Само че... тя работа, които изстрелвам, трябва да има някаква дистанция. Фак. Не знам какво ще ми се спални. What? Какъв е тоя оклюв? То е доста коравичък. Shit. Че. О, стига, бе. Не. Та пчеличка. Айде, замина. Така. Много, много красива. Играта като цяло е красива. Окрук, чо? Айде бе, моето момче. Фак. Той пуска тук разни неща. Оули шет, какви сте... Holy shit! Той има следва, бе! Е, та кошка отвратителна е! Как мога са хилна? Играта почва да става трудничка. Тук тия работи почнах да ги схабявам. Нямам вече, имам 50 само такива. А не случи. What? Тук трябва да се свърша джойстика, ми се струва на мен. За тази игра. Така. Така. Добре. Какво се реже, моето момче? Какво се реже? Така. Ей. Това лесно ми тази кошка. Да не. Добре.
Това видео кратко, като цяло искам да ви, иска да ви покажа тази игричка. Ако искате тази игра, ако я харесва, тя нямам представа колко струва в Steam бяха ме подарили. Но като цяло играта на мен ми хареса, допадна ми. Ако искате някаква поречка да врата на нея, пишете долу в коментарите. Но играта наистина... Кеф има в тази игра, че е много цветна. В смисъл, не е някаква мрачна такава. Може би ако се играе с джойстик. Би било се една идея по-лесна. До някаква степен. Не имам никаква представа. Трябва да пробваме, но все пак... Все пак да, ако наистина искате такова поречка тази игра, просто пишете долу в коментарите и най-вероятно може и да има. Показах току-що. Както и да е. Та да, аз бях с BG и до скоро!